Давай, смело. Здравейте, народе! Аз съм Бати Сандев. Аз съм Стела. А вие сте с продължението на нашата пранк война. Бати Сандев и Стела. Тъй като ние бяхме предизвикани от Васето и Никол, които пък бяха предизвикани от IDBG, сега ние с Сандев продължаваме Кубети Квеста, от който вие можете да спечелите награди. И то не какви да е награди, а PlayStation 4, страхотна GoPro камера и слушалки Beats by Dre. За да ги спечелите, се присъединете към страхотното семейство на Кубети в Instagram, а там можете да намерите и абсолютно пълните условия за участие в играта. Ако пък искате да разберете защо съм в този вид в момента и защо косата ми е мокра, тениската също, цялата съм вир вода, гледайте видеото до края, за да разберете Сандев как ме пранкна и очаквайте много скоро моето отмъщение. Дайте палец нагоре! Абонирайте се за нашия канал! С камбанка обаче, за да ви излизат всичките извести, а сега е време за екшън! Здравейте на всички! Така, да обяснам първо за какво става въпрос. Понеже Стела в последният ни пранк, който беше преди месец-два, тя много лошо ме пранкна тогава. Аз наистина върнах и го и стана пранк в пранка, но не беше достатъчно подобаващо. Затова сега аз реших да й го върна много подобаващо, даже благодарение на нашите приятели от Кубети. Стела ще си мисли през цялото видео, че търси огромно съкровище. А всъщност съкровището ще бъде една кофа студена ледена вода върху тялото. Сега ще сложа по някакъв начин, ще се опитам да прикрепа кофата ето тук горе. Тя ще е вързана за ето това ластиче и към него ще вържа, разбира се, последната номер 6 Кубети карта, на която пише пранк. Както виждате, тъкмо за жегите да се разходи. Да, тъкмо за жегите ще се разходи. Между другото, оператор ми е Кристиан. Да. Значи, аз съм си приготвил изолир бант, с който сега ще мутая, ще закача кофата и започваме пранка. А сега вие почвате да гледате от първото предизвикателство, а накрая само вие знаете, Стел все още не знаете, така че успехи, гледайте да видите какво стане. И така, народе, вече сме в нашата кола. Между другото е нова, но нарочно много не ви я покажа. Така, първата тайнствена Кубети карта, която на нея пише, ето виждате, номер едно е това. Давам ти я, Стелче, готова ли си да я прочетеш и да започваме? Да. А вие готови ли сте? Здравей, мила моя. О, много мило, здрасти. Още в началото няма да те почвам с гатанките. И слава Богу. Да. Отиди към най-близката река. Там ще те чака и плик номер две. Знаеш ли къде е най-близката река? Сещаш ли си? Ами, сещам се за две, не знам коя е по-близка. Помисли обаче как колите могат да се движат над водата. Могат с ферибот. Ако сте ни гледали в Смени жената, знам, че повечето от вас сте ни гледали, там участвахме с нашия приятел Кристиан, който ще се появи сега. Кристиан ще помага днеска на Стела. Както знаете, аз съм измислил всичките гатанки. Помисли обаче как колите могат да се движат над водата. Не е ферибот. Но... как по друг начин? От дюшеци надуваем. Да. Колите минават отгоре, обаче по какво? По мост. Аха! Потегляме! Еми, Стелче, близо сме до една река. Ти реши, че е тая, така ли? Да, защото на тази има мостче, на което минават коли, а на другата има черен път и няма. Ето го и моста, там, и господа. Това е моста, това е реката. Добре, нека да видим. И така, в бойна готовност, Стела и нейния помощник Кристиан. Да не са изяли рибите. Ами дано да не са. Рибите дали обичат Кубети? Ама поне топло или студено, да кажи. Тайна, тайна. Не знам, под моста сте, хора. Трябва да... виждам, че сме под моста. Чак. Айде, цеката намери. Стелче, трябва да го черпиш. Цеката не е моста, спях, ето го. Трябваше да слезна от тук, аз извървях цялата река. А вие минахте оттам, не знам защо решихте, че трябва да влезете от ония вход. Тези кубетки са бонус за нас ли? Сега... ами, тези са си за вас да си хапвате. Обичате ли кубети? Кристиан, че ти обичаш ли кубети? Винаги в училище, като излезваме и час, си купувах кубети. Да, между другото, те продават даже в училищата. Сега да се върнем все пак на откритието на Стела днес. Честито! Йее! Първата стъпка към откриването на съкровището е изпълнена. Та-да! Така. Не мисли обаче, че ще бъде лесно. Аз в Сандев не се и съмнявам. За да разбереш къде е писмо номер 3, изтанцувай Fortnite танц. Опа! Стела сега ще ви станцува един танц, тя вече си го избра, а вие в коментарите трябва да напишете кой е Fortnite танца. Готова ли си? Готова съм.
Аз си снимам тука, слънцето си ме пече, на мене ми е 6. Така, понеже виждате, че Стела се представи супер отлично с танца, който вие надявам се, че познахте, и то е флос. Аз ще дам лично плика на Стела, не за друго, Стел, че е любима, а защото заради танцовите ти уникални възможности, аплодисменти за Стела. А за оператора Кубети няма ли бе, скъпи приятели мои? Как? Хапете си сладко-сладко, защото е време за следващата загадка. Стелче, наистина поздравления, заслужи си следващата Кубети карта номер 3. Вие се вие мощна машина, води след себе си цяла дружина, силно потропва и даже в такт, познали, това е влак. Това беше лесно. Това беше лесно. Пътниците всички където чакат, понякога даже и Кубети изкачат. Значи чакаме пътниците с Кубетите. Значи отиваме на гарата, на чакалния ли се казва? Ами да, къде точно сядат пътниците? Къде чакат? На пейките. Значи на гарата на пейките, така ли? Потегляме! Така, тук виждате ли пейки? Сега вървим към чакалнята на гарата. За да видим ще има ли. Да, но то всъщност има пейки и през гарата, така че не знам сега. Страхотна логика. Значи са вътре. Ами не знам. Аз все пак реших да си огледам и тези пейки, защото не знам на бацито главата какво е родила. Търсете, не знам. Тук няма пейки, не виждам. Тук има други неща, всичко друго, но не и пейки. Аз съм сигурна, че са вътре, така че идва и с мен навътре. Откъде пък си толкова убедена, че са вътре? Ами защото ги няма на външните пейки. Сега си търси едно клик, че с Кубети, извинявайте, че малко ви притесняваме. Едно видео за интернет, но като гледам тук ги няма, извинявай. Тук при вас не са скрити, нали? Не, тук, що бидо? Викаш? Нещо викаш ли, цека, я ги аз бързо. Значи този път обаче пребройте колко съм ви сложил, цели 6. Пликове по пейката намираш, а колко ли време можеш без да мигаш? И с очилата можеш да, без да мигаш колкото искаш. И аз мога така цял живот. Готови ли сте? Вие играйте с нас, да видим колко. И пишете после в коментарите колко време сте издържали без да мигате. 3, 2, 1, старт. Аз се прецакам. Мигна ли? Не, много ще се прецакам. Опа. Още някъде ми се заточите. И на мене почва, че има силно свет. Добре, цеката първи изборя. Ами това си моето предизвикателство. Хай сега да те видим, бас. Стела в един друг клип ме победи. Дали сте го гледали, ще го видите, не се знае. Айде мигай вече. Мигнах. Мигнах. И аз май мога още малко. Даже аз честно ви кажа, мога... Дай едно кафе. Без да мигнах. Дай едни кубети. Да си кажа, мигнах. Стелче, поздравление официално. Ти си вече на полуфинала на нашото Кубети предизвикателство. Доста е дългичко, я да видим сега. Започвам. На финал, като на финал. Много задълго успя да не мигнеш. Време е сега финала да стигнеш. Йей! Скуката днес успя да пребориш и време е сега финала да бориш. Съгласен съм. А за мен днес беше един много така интересен, разчупен ден, даже много забавен. Благодаря ти, Баца, и благодаря на Кубети. Невероятни сте. Със сигурност преборихме скуката. Детството свое спомни си и мястото ти намери си. Място прекрасно с игри и парзалки. Учителки карат да пишем с химикалки. Според мен има два варианта. Единият вариант е да е училището, другия вариант е да е детската. Обаче сега като се замисля, в училището няма парзалки. Значи къде може би е? В детската. Значи отиваме в детската градина. А вие имате ли хубави спомени от вашата детска градина? Приятели, вече сме в детската, сега влизаме. Вече сме пред детската, имаш предвид, сега влизаме. Да. Стелче, вълнуваш ли се за голямото съкровище? Да, много се вълнувам, сега ще видя какво е то. Уважаеми зрители, вие също не знаете, нали така? Кристиан и той нищо не знае, нали? Абсолютно нищо. Кровището. Ми не знам. Сигурно е нещо грандиозно. Ключ от апартамент. Добре, някъде тук. Аха! Аха! Вътре ли е съкровището? Какво? Вътре ли го търся съкровището? Значи първо, поздравления, намери най-накрая мястото. Така. А сега тук
Ето го и твоя плик, който виси. Готова ли си да видиме? Готова съм, добре. Хора, вече съм на финал и нямам търпение да видя какво пише отзад. Надявам се да е нещо много яко. Давай, дърпай смело. Давай, давай, смело. Смешно! Стелче! Честит ти пранк! Я обърни да видиш какво пише на кубети на листа! Е, сериозно ли? Стелче, това сега официално да кажи пред те. Те зрителите знаеха през цялото време, между другото. Между другото, грима ти се запази, добър е. Сериозно ли? Сега е моя ред аз да те пранкна, обаче аз ти обещавам, че този път ще бъде нещо много по-грандиозно. Добре, значи абонирайте се за нашия канал с камбанка и дайте палец нагоре за видеото, ако все още не сте, защото пранк войната тепърва започва. Чао! Чао!